Привет, мили хора! Както виждате, аз съм с яке. Тук, където съм в момента, е доста хладно. Само 14 градуса. Вали цял ден, мрачно е и е тъмно сякаш е нощ. Същевременно започват все повече хора да са болни, да вирусите ни нападат, знаете. Все повече чуваме хора кихащи, кашлящи и затова е добре да се погрижим за нашия имунитет. А вие направихте ли го? Какво правите вие, за да имате по-здрав, по-силен имунитет? Не чакайте просто на случайността и на шанса, че вас ще ви подмине. Вирусите, бактериите не подминават никого, за жалост. Затова е добре да се въоръжим с здрава имунна система. Как можем да го направим? С ежедневен прием на супер храни, на натурални хранителни добавки. Кои аз бих ви препоръчала и кои аз приемам? Коластра, Колактив 3, коластра на Аквасорус, който съдържа освен чистата коластра, добавен лактоферин и пробиотика Цидофилус. Съдържа много антитела срещу болестотворни микроби, патогени, вируси. Има растежни фактори, може да се дава на бебета, на деца и на възрастни. Уникален продукт е. Зелена енергия е също супер храна, която съчетава водорасли тиафа, органична люцерна алфалфа, сокът от тази люцерна, както и спирулина. Мощна супер храна за здраве, за физическа издръжливост, за енергия, за висок имунитет. Тези два продукта са част от нашия триъгълник на здравето, както го наричаме. Към тези два продукта добавяме в триъгълника на здравето и есенциални масни киселини омеги 3, 6 и 9 или продукта течно злато, който пък има добавена и омега 7 плюс органичен витамин D3. Тези три продукта, ако започнете да използвате ежедневно, да ги приемате вие и вашите деца, цялото семейство, със сигурност ще усетите разликата. Ще започнете все по-рядко да се разболявате. А ако се разболеете, просто усилвате дозичките и няма да стигате до сериозни усложнения, лекарства и антибиотици. Витамин D е нужен ежедневно, не само през този есенно-зимен сезон, защото той има огромно отношение не само към здравето на нашите кости, но и към хормоналният баланс и към нашият имунитет. Изключително важен, както и прием на пробиотици. Периодично не е нужно те да се приемат ежедневно, както суперхраните, но е добре да правим периодични, профилактични приеми на пробиотици, защото 80% от нашия имунитет се намира в червата. И когато нашата чревна флора е в баланс, то същевременно имаме по-здрава имунна система. Като цяло не се разболяваме толкова често. Нямаме кожни, автоимунни заболявания и така нататък. Здравето на червата е изключително важно. Знаем връзката между мозъка и червата. Така че не случайно стомаха се нарича и нашият втори мозък. Много е важно здравето на нашите черва. Така че за да сме здрави, трябва да започнем оттам, да прочистим. Мога да ви кажа как да го направите. Имаме си много хубава щадяща плавна програма за прочистване, която съдържа и пробиотици, и ензими, и водорасли яфа, дава много енергия, клетъчна храна, детоксикира и ежедневен прием на суперхраните, които споменах. Зелена енергия, коластра, омеги, периодичен прием на хранителни добавки, като органичен витамин D, органичен витамин С или плодова енергия. И тези продукти, тъй като са натурални, действат с натрупване. Ако ги приемате ежедневно и сте постоянни, вие със сигурност ще усетите разликата. Както го правя и аз. Говоря ви и от личен опит. Вече няколко години приемам без прекъсване тези продукти и съм изключително доволна. Пишете ми при интерес, ще поговорим, ще направим най-подходящата за вас комбинация от продукти и има възможност и за
поръчване на продуктите с 30% отстъпка от цената. Пишете ми и ще ви кажа как.